Здравейте! В момента ни гледате, а това означава, че вече използвате електрическа енергия. Дано да сте заредили батериите си, защото започваме. Добре дошли в офиса на Акспо в България. Бихме искали да ви предадем какво е усещането да сте част от нашия екип. Като част от Акспо Груп сме горди да представляваме най-големия производител на възобновяема енергия в Швейцария и една от водещите енергийни компании в Европа. Здравей, Милена! Разкажи ни повече за Акспо в България. Здравей, Марина! Акспо България е една от най-бързо развиващите се фирми на енергийния пазар в България и предпочитано място за работа. Освен основната дейност търговия с газ и електроенергия, предлагаме изключително важни услуги за Акспо Груп, като например човешки ресурси, IT функции, множество бек-офис функции и енергийна логистика. Благодаря ти, Милена. А сега искам да ви запозная с един колега. Здравко! Здравей, Здравко! Ти си Senior Originator в Акспо България. Разкажи ми с какво точно се занимаваш. Здравей, Марина. Ела да изпием по едно кафе и ще ти разкажа. Моята работа като Originator е да разбера от какво се нуждае бизнесът и да му предложа работещо решение. А по какви проекти работите? Акспо подкрепя множество проекти за производство на зелена енергия и сме предпочитан партньор на компании от различен мащаб. Тук в София с екип от над 115 души оперираме на 40 пазара, а енергията е неразделна част от духа и философията на Акспо. Здравей, Ангел! Разкажи ми, защо избираш Акспо за свое работно място вече няколко години? Здравейте! Защото търговията с енергия е един от най-динамичните сектори на световната икономика, а проектите, по които работим тук, имат реално въздействие върху енергийния сектор в Европа. Освен това, с колегите успяваме да запазим спортния и състезателен дух и да говорим на един език. А какво правя аз? Първата ми специалност е анализатор борсови сделки, а втората е тенисът. И в двете давам най-доброто от себе си. Това е личната сила, която обединява нашите цели. Здравей, Мони! Ти започна в Акспо като джуниор специалист. Как върви обучението? Супер е! Радвам се, че дори с минимален опит допринасям към дейностите на една глобална компания. Освен това, обучението и развитието не спират след като израснем в кариерата си. Благодаря ти, Мони. А ние продължаваме. Като говорим за развитие, няма как да не ви запозная с Михаел. От стартирането си в Акспо до момента, той израсна от джуниор специалист до ръководител на един от най-големите ни екипи. Здравей, Мишо! Разкажи ни с какво се занимавате. Ние управляваме доставките на природен газ в 22 европейски пазара и помагаме на Акспо да поддържа и развива своята роля като основен играч в търговията на енергийните борси. Но нашата истинска сила се крие в уникалния ни отборен дух, който ни подкрепя както на професионалния, така и на спортния терен. Акспо! В Акспо не само ценим спорта, но и го практикуваме и за това има с какво да се похвалим. А сега ще ви запозная с Деси. Деси, разкажи ни за твоя път в Акспо. Вече 4 години съм тук заради хората. От една страна колегите. С тях не само се забавлявам, но и работата върви леко, защото винаги мога да разчитам на тях. От друга страна е комуникацията ни с клиенти от цял свят, която ми дава безценен опит. А това е опит, който придобиваш тук в България. Здравей, Митко, на къде? Към Швейцария. Не беше ли там миналия месец? Не, тогава бях на workshop в Полша, а сега отивам на конференция в Баден. Лек път. Акспо инвестира постоянно в обмяната на опит между колегите. Освен това, всеки от нас има възможност да работи от комфорта на дома си до 50% от времето. И не на последно място, всеки наш служител има право на 32 дни платен годишен отпуск. Готов ли си да разгърнеш своя Акс потенциал и да покориш нови върхове с нас? Очакваме те!